Три начина да се отървете при обир. Начин номер 1. Дайш портфела. Той ви иска портфела. Варите портфела, варите с калитка чесън. Ядете и му лъхате в очите. Той не вижда нищо. През това време взимате пистолета и го гърмите в главата. Сега, понякога, заповядай пистолета, може да носят очила. Това е проблем. Затова прилагате тактика. Чакай малко. Начин номер 2. Значи понякога може да носят очила, както в случая. Затова прилагате тактика Штраус. Затваряте очи. Вие не виждате нищо, но и той не вижда нищо също. Затова посягате, докато не го оцелите. Хващате пистолета, понеже е изнадан, стреляте. Елементарно. Начин номер 3. Понякога може да нямате чесън, може да нямате очила. Тактика Штраус също може да не работи, затова правите се, че се предавате и го помолвате. Може ли да сваля шапката? Той казва да. Сваляте си шапката. Варите скрит пистолет и стреляте. Елементарно. Сега. Бонус. Ако пистолетът ви засече, той все още е в стрес и не знае какво да прави, варите меч и го ръгате в корема. И сте готови. Абонирайте се, ако искате, за още бонус клипове.